човек, за кой път ти казвам, стега си ял понички! Здравейте на всички! Върнах се със същия един мод да покажа. Да знаете, този меч, тук е Sharpness. И как се казва този мод? Няма да гледате какво има там. Казва се Zombie Tech мод. Да. И което да е нови такива странни такива изглеждащи зомбита. Зомбита иначе. И има знам два крафтинг неща. Ето тук ще получите електроник чип. Трябва да такова да се съберете 8 електроник чип и един диамант. И ще получите чардж чип. И те чипове се получават от този маняк и там. Който после ще покажа. И с 4 такива на една пръчка получавате електросорд. Което всъщност е сила, има силата на диамантен меч, но запалва. Но той като флинт, но е на меч и е, има сила на диамантен меч. Все едно диамантен меч се хва респект. Добре, отиваме към първия. Което е, как се казваше този? Чакайте. Това се казва Cyborg Zombie, защото... Това е едно такова като бяла коса, но с червено. Херобрент е създадил, нали? Да, този също с поляко подава Gunpowder, което е тъпо. И също има 10 сърца. Добре, отиваме към другия. Добре, ето го другия, който се казва Crawler. Има 10 сърца. Много е бавен и доста е бавен, има 10 сърца, да, Rotten Flesh и кокъл там, има 10 сърца, но да, не знам. Ето го тук, Fat Zombie, има 50 сърца, което е супер гадно и дава кокъли, сигурно защото е голем кокале и Rotten Flesh. Дай, че ти си тъп. Вече ако го видите, го намразете. Ето го тук мутанското зомби. И се бъркайте в този там, който вече съм показал. Мутанския, големия. И този има 10 сърца, малко полудял. И дава кравешко. И сега това е бегача. Защо? Защото бега много бързо. Ето, много доста бързо беше. Но всъщност, някой път дига над 100 км в час. Добре, ето го танка. Странно, защо ли се казва танк? Мисля, че знам, защото има гигантска ръка. Да, и то също, всъщност, дава моркови, защото е заек. И добре, това е танка, той е гигантски. Не по-голям от този маняк е там. Има 170, мисля, че 150 или 120 някъде там сърца. И гледайте сега. Дава от 1, всъщност от 0 до 2 диаманта. Ухаха! Тъй че ако го намерите... То всъщност дава... Всичките, които имат много сърца, дават много експи. После ще ги убия да видите какво горе. Този прави демидж до 3 сърца, този един, този не знам колко, този сигурно е като нормално зомби. А този е около, не знам, около 5 сърца, мисля. Сигурно. Луци! Луци, казах ли ти? И ето го гигантското зомби! Малко е бъгло, че ако го погледнете и дете изчезва от екрана ви. Да, много е голям. И малко е луд, ако питате мене. Има странността. Има много малка и кръченца. Добре, дава много Rotten Flesh. Много XP, около няколко левела. И дава до 5 диаманта. Чакай, аз ги махам. Има 5
500 сърца. Добре, време е да, да видим колко време ми трябва да убием по един от тях. Един, два. Даде ни гъмпадър, ето това. Ето това ми каза. Вече е доста рядко за точи. Лази маняк. Ето даде ви рабис. Сега фат зомби умира. Нищо не ми даде тапака, а ми даде много левели. Краулера, иди унадър и край, каткален. Лази. Нищо не ми даде, защото тъп. И сега танка, атака! Лале, лале, лале! Ще видим сега. А, ето ти диаманта. Колко ти да? И, добре. Не искам диамант. Време е за големия гигант! Та-та-ра-та-три! А, да, и трябва да го натакотив. Кощото не видях кокала. Не. Добре. Трябва да го удрати в краката, което мисля, че е малко смукано. Ара, умира, ба, умира! Даде ми гънпаудър, което е супер странно. И 5 диаманта. Казах ви аз. И да. Доста тях ми дадоха гънпаудър. Не знам, защо сигурно, защо са гигантски. Добре. Това беше сигурно. Да. Само да не беше. Добре, съжалявам за това. Трябваше да изчистя на нещо. Еми, да. Получих 6 диаманта от само 2 зомбита. Добре. Благодаря, че бяхте с мене. Аз бях Джерман Проф. Джерман Тоспът не е в Гото. Защото не иска да говорим за зомбита или да бъде до зомбита. И да. Това беше за днес. Благодаря, че бяхте с мене и чао. Какво? Че поне един път да не си в някой клип. Сори, аз съм много як. Друг път. Не дават?